Kana. Hey! Hey! Dol! Hey! Hey! Set! Hey! Hey! Net! Hey! Hey! Dosot! Hey! Hey! Pavako! Hey! Втора техника. Втора техника имате. Алън с другия крак, нали така? Вие имате скок. Съм бек и шифтов през препятствие. Алън, я давай през това време. Само ти. Хана. Дули. Сет. Добре. Втора техника, Алън. Да. Без стъпка. Добре. Той знае. Готови? Другите. Хана. Дъл. Сет. Нет. Пао Вако. Хана. Дул. Сет. Нет. Трета техника. Тим Личек. Хана. Дали. Сет. Hey, hey. Нет. Hey, hey. Досот. Hey, hey. Ясот. Hey. Пабако. Хана. Дул. Сет. Нет. Десот. Ясот. Добре. Първи ти имате Тим и Йо прескачане, а после ще направим се. Не, ръцете първо тогава. После те са с двойните, сега ще направим удари с ръце. Хансон Нао Мокчиги. Алане, ти Дурбон на Долечеро ги ли имаш? Да. Готови. Хана. Дъл. Сет. Нет. Десот. Пао Бако. Хана. Дъл. Сет. Нет. Десот. Пабако.
И играете предна дясна. Хансон на обакатчеги. Ти имаш ли друго? Той има скоп си. Не, той има скоп, тиолини. Чакай. Хана! Дъл! Сет! Нет! Пабако! Хана! Дъл! Сет! Добре, паро. А он има от място ли скок? Да. От мината. Айде, готови. Хана. Хей! Дъл. Хей! Пабак. Хей! Хана. Хей! Дъл. Хей! Паро.